Измамата всъщност се случва чрез изборните бюлетини. Както знаете, в един кочан изборни бюлетини трябва да има по закон 100 бюлетини. Така се печатат в печатницата. Обаче, при проверка след скандала с партия Величие, с прословутите 3,99%, всички мислещи, критично мислещи хора много добре разбраха, че това беше наказателна акция срещу партия Величие, всъщност да се покаже какво се случва с тези партии, новосъздадени партии, които не искат да слушат големите батковци от статуквото. Чрез разследването на партия Величие всъщност се оказа, че в много райони и в много населени места на практика има кочани с по 20, 40 бюлетини, 50 бюлетини, което първо е незаконно, защото бюлетините винаги трябва да са в кочан по 100. И ако има излишни, те се връщат после в ЦИК. Непопълнени, разбира се. Защо се случва така? В дадени населени места някой е късал от кочаните бюлетини и ги е раздавал на определени населени места, защото тези бюлетини са предназначени за надписване, за попълване. Така, ще разберем защо. Забележете, че в много населени места избирателната активност е криминално висока. Нека да започнем с това, че избирателната активност, реалната, истинската избирателна активност в България е под 20%. Всъщност под 20% от хората гласуват на изборите. Тя се движи между 16, 17, 18%, рядко достига 20%. Може би на тези избори, заради появата на партията на Радев, ще достигне 20%. Всички останали проценти, които се съобщават от социологическите агенции и разбира се от ЦИК в последствие информационно обслужване, са надписаните бюлетини. Или на практика ние имаме между 50 и 70% фалшиви гласове. Да, точно така чухте. Фалшиви гласове. Как това се случва? Както казах, се случва чрез попълване на бюлетините. Пускат се повече бюлетини и те се попълват по риковете, по места. Какъв е механизмът? Единият от механизмите е чрез мъртвите души. Всички ние знаем, че в списъците има отдавна починали хора, в списъците дори присъстват деца, които нямат 18 години и на практика нямат право на глас. Съвсем официално хората, имащи право на глас в България в момента, на практика са цялото население на България, което е невъзможно, защото като махнете децата до 18 години, би трябвало най-малкото брой на гласувалите да е по-малък. Това от една страна. Второ, се слагат и хора, които отдавна са починали, но въпреки това стоят в списъци, защото никой роднина не е тръгнал, всъщност ГРАО не ги е премахнало. Съвсем удобно не ги е премахнало от избирателните списъци. Ще кажете, ма как става това? Много просто. Никой не проверява дали са актуални изборните списъци. Вие проверявали ли сте? Аз проверявал ли съм? Някой проверявал ли? Може би ще кажете държавните органи. Повярвайте ми, те са вътре в играта. В крайна сметка, шефовите на държавните институции са партийно назначени. И така, единият от вариантите е с надуване на гласовете през мъртвите души, а другият е чрез хората, които живеят в чужбина. Оказва се, пак през партия Величие, чрез скандала, който се разрази на предните избори, много добре знаете, и Конституционния съд взе отношение, защото беше принуден да вземе отношение, не защото искаше. И на практика Конституционният съд трябваше да отмени изцяло изборите, защото фалшификациите бяха огромни, но те сведоха фалшификациите до, по памет, ако се сещам, до 1000 и колко секции. Но странно защо не провериха останалите секции дали няма нарушение на изборите. Така, хора, които са в чужбина, се оказва, че гласуват по родните си места. Телепортират се и гласуват. Или поне на хартия са се телепортирали и гласували. Разбира се, те представа си нямат. И другото става чрез хора, които не гласуват. Всъщност, когато вие си мислите, че не гласувате, всъщност вие гласувате за партиите на статуквото. Те попълват вашите данни и вие гласувате за правилната партия. Това е истината.
И затова всички призиви за негласуване всъщност обслужват статуквото. Аз много пъти съм го казал. Аз разбирам емоционалната нагласа на хората. Разбирам, че за тях това е форма на протест. Но всъщност вие не протестирате, ами най-наивно предоставяте своят глас точно на тези партии, които най-много мразите. Именно партиите на статуквото. Така че разберете, негласуването не означава протест. Точно обратното. Означава поддръжка на същата тази система, която вие мразите. Защото когато вие отидете и си пуснете гласа, е много трудно някой да го подмени. Вие вече сте заявили своята воля, има я на бюлетината. И тя трябва да бъде отчетена. Защото става много по-рисковано да ви фалшифицират вашия глас, след като вие сте си направили труда да гласувате и след това чисто теоретически може да проверите в сайта на ЦИК вашият глас къде е отишъл. Така че вашия глас няма да го пипат. Те ще пипнат гласа на тези, които не са гласували, на мъртвите души и на хората в чужбина. Така. Сега, да продължим как става измамата. Разпращат се във всички секции допълнителни кочани с бюлетини. По закон, във всяка една секция, където се гласува не машинно, трябва да има най-много 10% бюлетини отгоре. Защото може да има задраскани, объркани бюлетини. Някои от хората може да поискат втора бюлетина, тъй като са объркали нещо в първата бюлетина. Затова винаги има по закон 10% бюлетини отгоре. Но всъщност бюлетините са много повече. И точно тези повече бюлетини после се попълват от СИКовете с фалшивите данни. На умрели хора, на хора, живеещи в чужбина или на хора, които не гласуват. И те също гласуват. Как става това? Хората, които работят в ГРАО, спускат данните на членовете на СИКовете по места и те попълват бюлетините. За тази си работа те получават по 2-3 хиляди лева по време на изборите, а сега се говори около 2000 евро ще получат за предателството си към народа. И затова по време на изборите работещи в ГРАО, странно защо, в събота и неделя са си в офис, при положение, че трябва да почиват. Ясно е защо са там. Така общини, с които имат избирателност под 20%, всъщност стават шампиони с 70-80%. Дори има общини, които стигат до 90% избирателна активност. Нали, това може да се случи само в Северна Корея и да кажем едно време в социалистическите държави. В момента се случва същото. Така че забравете за купуването на гласове. Това е димната всъщност завеса, която ни отклонява вниманието от истинската фалшификация. Това е като фокусника, докато ви кара да гледате едната си ръка, той прави фокуса с другата си ръка. Точно това правят партиите на статуквото. Най-вероятно ще се зададете въпроса, ама как така всичко това се случва? Няма ли партии, които да издигнат глас? Ами има. Ето такава партия беше Величие. Отново споменавам Величие, защото това е единствената партия, която посочи чрез собствените си специалисти реалните проблеми и реалните начини на манипулиране на гласовете. Не съм привърженик на Величие, просто това са фактите. Нито една друга опозиционна или неопозиционна партия никога не обръща внимание на реалните проблеми, свързани с фалшифицирането на гласовете. Защото всички партии на статуквото се обслужват чрез фалшифициране на гласовете. Но защо няма партия, която да спечели с 80% или 90%, след като всички разбрахме, че на практика те могат да нареждат резултати от изборите както си искат? Ами защото ще стане прекалено явна фалшификацията. Затова винаги преди изборите правилните социологически агенции доста сполучливо познават резултатите, защото те са им спуснати отгоре. Защото предварително се знае плюс-минус 1-2% какви ще бъдат резултатите за всички партии. Правилните партии си разпределят фалшивите гласове, след това създават коалиция и управляват. Брюксел се затваря очите за фалшификациите на изборите, защото правилните партии за чиновниците в Брюксел управляват в България и следователно слушкат нареждането от Брюксел. Както виждате, всичките по веригата са
абсолютно доволни. Така че, когато някой политик ви говори, че проблема в фалшифицирането на изборите е закупуването на гласове, разберете, може да ви светне лампичката, че той всъщност обслужва статуквото, защото той крие реалният проблем. И така, в заключение, какво следва от това? На първо място, след като имаме фалшиви избори, това означава, че нямаме демокрация. Това означава, че от нас нищо не зависи и че партиите на статуквото нямат нужда от нас. Забелязали ли сте, че от 20 на години партиите въобще не се вслушват във волята на народа? Ама въобще, дори преди избори. Те си правят това, което са си решили. Ами защото са открили топлата вода. Могат да фалшифицират изборите. И тях не ги вълнува как ние ще гласуваме и колко процента ще дадем реални за определена партия. Защото през ЦИК, информационно обслужване и СИКовите, те фалшифицират резултатите така, както на тях им е изгодно. И затова партии, които имат по 10 реални процента на изборите, всъщност дори не влизат в Народното събрание. Възмутени ли сте? Да, това е истината. Много партии, които са под 4%, всъщност са с много по-висок изборен резултат. Просто им се крадат процентите. Те се разпределят на правилните партии. И обратно. Партии, които имат един файтон хора, като ППДБ на практика, получават някакви проценти от порядъка на 15%, 14% от изборните резултати, които е пълен абсурд. Нито ПП, нито ДБ има така представителна активност. Вижте на тяхните откривания, националните, предизборните, колко хора отиват. Това е много добър лакмус, за да видите реалната подкрепа за една партия. Те дори насилствено не могат да се съберат много хора за откриването на тяхната избирателна кампания. Но на тях не им трябва. На тях им трябва да симулират партийна дейност, защото знаят, че после, след като приключат изборите, те ще получат правилния процент, за да стигне на партиите от статуквото, да направят коалиция, която да им позволи да се променят законите както се искат. И да оставят там някакви малки партии за вкус, които да се изявяват като опозиция. Но всъщност дори и партиите, които се изявяват като опозиция, са също част от играта. Такива са и МЕЧ, според някои такива са и Възраждане. Реално погледнато в този парламент, според мен, освен величие, в сегашния парламент до момента, нямаше автентична опозиция. Само, че една партия нищо не може да направи. Без значение дали са 4, 5, 6, 7% се тая. Математиката показва, че е безсилно. Какво следва от тук нататък? Ще кажете, добре, ясно е, те фалшифицират резултатите, но констатираме проблема. Но как ще го решим? Ами, първо, какво ми е хрумнало на мене? Когато не гласувате, вие на практика си давате гласа за партиите на статуквото. Не просто защото пада математически изборната активност и тяхния процент се дига механично, ами те са още по-нагли. Те използват вашия глас и го вписват в тези бюлетини за тази или онази партия. Зависи на коя партия колко и трябва. Спомнете си ИТН. Прави едно малко отклонение. Мислите ли, че ИТН има 4% подкрепа обществено в страната? Никой трезво мислещ човек няма да го повярва. Същото е и с МЕЧ. Това са пълни абсурди. Тези партии са вкарани изкуствено в Народното събрание, защото когато трябва за важни законопроекти да подкрепят статуквото. През останалото време, разбира се, го играят опозиция. Винаги има такива партии пинчери, помагачи, които официално са опозиция, но всъщност гравитират около някои от големите партии. В повече случаи от ГЕРБ. Така, второто, което може да направим, освен трябва да отидем да гласуваме, защото когато гласуваме, много по-трудно да ни откраднат гласа. Второ, да не признаваме изборните резултати, след като видим, че отново те са наредени. Това е много важно. Излизаме, протестираме и казваме, че не признаваме тези резултати. Но наистина излизаме всички. Защото когато ние, обществото, не признаем резултатите, ние не ги легитимираме. И колкото и далавери те да си правят, тяхната власт е нелегитимна. И когато протестираме до насрочването на следващи избори,
ние обезмисляме тяхната далавера, тяхните предизборни машинации. И трето, поставяме изисквания за пряка демокрация. Помислете се защо партиите на статуквото толкова силно бягат от допитвания на народа, така наречените референдуми. Защото всяко едно допитване е удар срещу тях. Всяко едно народно допитване до народа всъщност е инструмент, който ние, обществото, можем да използваме и да упражняваме власт върху така наречените наши представители. Както разбрахме, те не са наши представители. Затова те избягват всяка една инициатива, която тръгва отдолу нагоре, защото ще лъсне тяхната непредставителност. Те не са представлявани от никого. За тях гласуват по няколко процента от хората. Повярвайте ми. За ГЕРБ гласуват реално 3-4% от населението, максимум 5%. За ДБ гласуват между 2 и 3%. ИТН, МЕЧ и такива партии въобще нямаше да са в парламента. БСП най-вероятно също нямаше да са в парламента в сегашното си състояние. На ДПС на Доган по същия начин. За Пеевски да не говорим. Новото начало, ДПС новото начало е абсолютно изкуствена партия. Тя реално няма естествен електорат. Тя няма привърженици, понеже няма идеология. Никой не гласува за нея. Едва ли ще събере 1% с купените гласове. Следователно всички тия партии горе там са нелегитимни. Да, ще кажете, ние го знаем. Добре, ми след като го знаем, дайте да направим нещо, а не само да констатираме. Защото, както ви обясних в началото на видеото, колкото повече фалшифицират изборите и си нареждат изборните резултати, толкова повече ние не сме им нужни. И наблюдаваме това, което се случва. Те си правят каквото си искат. Преразпределят общинските и държавните средства както си искат, въвеждат непопулярни мерки, приемат непопулярни антиобществени закони и въобще не ги интересува дали ние сме възмутени или не. За пример ще ви дам еврото. Най-пресният пример. На тях им е ясно, че народът не иска еврото. Поне по-голямата част от българското общество. Но го наложиха, нали? Защото няма да има санкция за тях. А единствената санкция в една държава, където има реални избори, е, че народът ще накаже партиите, които са постъпили против волята му. Но когато нямаме реални избори и отгоре се нареждат изборните резултати, партиите нямат. Ние нямаме механизъм, с който да ги оплашим, за да ни представляват и да приемат закони, които да са в интерес на нашето общество. И на трето, но не последно място, а може би дори най-важно, когато имаме тотална фалшификация на изборите и нищо не зависи от нас, ние няма как да просперираме като държава. Това е изключително важно. Знаете ли, че ние реално нямаме истинска фондова борса? Че фондовата борса в София генерира оборот от 20 000 евро на ден. Представете ли си? Това е нещо смешно. А знаете ли, че часовата зона на България е супер удобна за огромна, дори на световно ниво, фондова борса? Защото часовата разлика ни позволява да търгуваме с изтока и с запада в рамките на работно време. Защо това го няма? Защото нямаме управници. Имаме хора, които сами се избират и се правят каквото си искат. И знаят, че са доживотно във властта. И ние нямаме никакво значение за тях. Затова и нямаме полиция, нямаме армия, нямаме образование, нямаме държавни институции. Всички държавни институции са партийни институции. Те не са държавни. И забравете за ГЕРБ, ДПС, БСП, ДПС ново начало. Имаме една партия, която работи срещу нас. Тя се казва партия Мафия, партията на статуквото. А тези партии, които ни се предлагат, са просто различни нейни крила. От самото начало е била една партия. И в повече случаи и опозицията е била такава. За да се създава илюзията за демократичност, партийният живот се разбива на 2-3 големи партии и 2-3 опозиционни партии. Но всъщност всички
са крила на една и съща партия. След като знаем това, е време да започнем да действаме. Стъпка първа. Гласувайте, за да не ви откраднат гласа. Гласувайте за партиите, които никога не са били във властта. Има достатъчно много варианти, аз съм ви казвал. Освен Величие има партия Пряка демокрация на Клисаров, на Кузман Илиев в България може, на Радев, за Радев, като искате гласувайте също. Гласувайте за Тодор Ангелов, партията на Тодор Ангелов, за движението на непартийните кандидати на Росен Миленов. Това са хора, които наистина искат да направят нещо за България. Дайте им шанс. Отидете и гласувайте за тях. Забравете големите партии. Големите партии убиват българското общество. Те убиват България. Тези звуци, които ги чувате, са от моя котарак Тиго, който се разхожда напред-назад. Стъпка втора. Непризнаване на изборите. След като видим как са наредили за пореден път резултатите, не признаваме изборите и искаме отново избори. И ще въртим рулетката, докато не ги принудим да приемат механизми, които да ограничат поне на първо време силно фалшификацията на изборите и на второ време да ревизираме законодателството, изборното, веднъж за винаги. Но това изборно законодателство да не се направи от партиите на статуквото, естествено, както винаги се случва, а да се направи отдолу, чрез народно допитване и чрез проекти от страна на нас, обществото, гражданското общество, а не нагоре, уния в парламента. И трето, пряка демокрация. Когато избираме пряко и когато политиците носят отговорност към нас, пряка отговорност, не говоря някаква абсурдна, метафорична отговорност, някаква имагинерна отговорност, както е в момента, тогава ние ще имаме контрол върху народните избраници. И най-просто казано. Престанете да избирате партии, избирайте личности. Но не говорим за класически мажоритарен избор. Говорим, издигайте по места кандидати, хора, които знаете, че ще свършат работа и са морално честни хора. На нас не трябват морално чисти хора. Пълно е с корумпирани специалисти. Забравете тази мантра, той е добър, разбирал това. Той може да е разбирал това и да е най-корумпираният човек на планетата. На нас не трябват морално чисти хора. В политиките не може да влизат хора, които искат подкупи и са склонни да бъдат корумпирани. Трябва да се издигат кандидатите отдолу нагоре, а не да се спускат от някакви партийни листи, както е до сега. Когато един депутат е спуснат през партийна листа, той не е лоялен към хората. Той е лоялен към партийния лидер. Разберете го. На него не му пука за избирателите. Въобще не се вълнуват избирателите. Влизането в парламента зависи на коя позиция ще сложат в партийните листи, в кой град, където партията има най-много силни позиции, а не от хората. И затова парламентът е пълен с депутати, на които въобще не им пука за хората. Те всички са такива, с малки изключения. Затова пряка демокрация. Референдуми за всичко, което засяга нас като общество и народ. За всичко. Народното събрание трябва да изпълнява волята на народа. Затова е Народно събрание. Затова трябва да се преборим за пряка демокрация. И апропо, затова няма пряка демокрация никъде. Обикновено много хора го използват като контраргумент. Ама то, ако беше толкова хубаво, ще да има пряка демокрация и на други места. Аз ще им задам въпроса. Вие мислите ли си, че някъде има демокрация? В САЩ ли има демокрация? В Великобритания ли има демокрация? Къде има демокрация? Във Франция ли има демокрация? В Германия, където забраняват най-популярната партия. В Румъния, където забраниха най-популярната партия. В Франция са на път да забранят най-популярната партия. Знаете какво се случи с Мари Лю Пен? Възпрепятстваха да участва на изборите. Къде има демокрация? Никъде няма демокрация. Забравете с тази илюзия. Демокрация няма. Единствената форма на демокрация е пряката демокрация. Представителната демокрация е измишльотина. Такова животно като представителна демокрация няма. Тя е измислена
след като се заражда капитализма. Представителната демокрация обслужва олигархията и едрия капитал. Запомнете го. Това е най-голямата илюзия. Да ви внушат, че живеете в демократично общество, докато всъщност никой не ви представлява. Единствената демокрация може да е само пряка, по подразбиране. Друга не съществува. Единствената демокрация е когато народът не е доволен от един министър или министър-председател, може да го отзове в рамките на една седмица, да го уволни и да назначи друг, отново през, да кажем, електронно гласуване, да има 5 кандидати и народа да избере кой да е следващия министър. Това е пряката демокрация. Пряката демокрация за всичко важно, не само за влизането ни в еврозоната, както беше, а за всички важни решения, за влизането ни в НАТО, ако щете на времето, за влизането ни в Европейския съюз. Питаха ли ни за нещо? И как точно ние живеем в демократично общество, след като за нищо важно нас не ни питат, ами се свеждат отгоре едни решения и ние сме принудени да ги приемем. Без значение дали сме доволни или не. Дори и да сме доволни, те пак трябва да ни попитат, за да видят дали ние го искаме. Това е истинската демокрация. Следователно, в обобщение, защото темата за пряката демокрация е много по-дълга. Единствената демокрация е пряката, запомнете го. И крайно време е да разработим пряка демократична система в България. И стига с това, ама другаде го няма. Нека да бъдем първите. На времето България е била една от най-разцъфтяващите цивилизации. Точно защото не е питала кой, къде, какво прави. А са създавали сами бъдещето си. Дайте отново да го направим. В крайна сметка ние сме българи и носим гените на този велик автохонен народ. Стига сме гледали като папагали какво правят на запад, какво правят на изток. И дали го имало някъде. Това, че нещо някъде го няма, не означава, че не е хубаво. Напротив, с оглед на това, което се случва и виждате и световната геополитика, всъщност никъде не се налага нещо, което е в полза на обществото. Точно обратното. Вървим към абсолютно феодална, технологична феодалщина. Вървим към дигитално робство. И на изток, и на запад се опитват да го въведат. Така че стига сме гледали и на изток, и на запад. Дайте да се вгледаме в себе си и да изградим едно справедливо общество. И стига с оправдание, ама никой няма да ни позволи, ама дайте да опитаме, а после да видим дали някой няма да ни позволи. Спомнете се за Исландия, една малка държава, която изгони чуждестранните банки. Забрани ли някой на Исландия? Исландия в момента е с супер висок стандарт на живот. Точно защото направи обратното, каквото и препоръчва Световната банка и Международния валутен фонд. Това стана кризата 2007-2008, когато масово банките в света фалираха и с държавни пари, с парите на гражданите ги субсидираха. Значи един път банките бяха крали, милиарди, стотици милиарди и после обществото им плати сметката. Исландия отказа да го направи и в момента е супер добре. Така че винаги има начин. Въпросът е да мислим извън рамките, а не да прилагаме като папагали работи, които другите ги прилагат и са доказани и е доказано, че не работят. Благодаря ви отново, че бяхме заедно.